А сега в предаването Става вкусно ще ви разходим от френската висша кулинария Тачак до наженското кисело зеле. Той е шеф-готвачът, хранил 4 френски президенти. Гийом Гомес е главен готвач на Елисейския дворец цели 25 години, а днес кулинарният корифей е посланик на френската гастрономия, като една от каузите, за които се бори, е по-добра образованост по отношението на храната. Петя Желева ни среща сега с шефа, който знае абсолютно всичко за храната, а после и за киселото зеле. Петя, към теб. Добро утро! Жак Ширак, Никола Саркози, Франсуа Оланд и Емануел Макрон. Всички те са поверявали хранителното си меню на него. Едва на 25 Гийом Гомес получава титлата най-добър служител на Франция в категория кухня, а през 97-ма влиза в кухнята на Елисейския дворец. Саркози напуска президентството, като му връчва национален орден за заслуги, а преди 3 години шефът сам обявява желанието си на Макрон да напусне двореца на президента, но тогава получава титлата посланник на френската гастрономия. Храним ли се днес добре? За предизвикателството да готвиш на президенти и как изглежда идеалното ястие за първа среща. Представям ви шеф Гийом Гомес. Ако животът беше ястие, какво щеше да бъде то? О, това е хубав въпрос, но понеже сме в Прованс, лесно бих казал аншоят. Това е типична за района разядка с аншоа, маслини, чесън, каперси върху препечен хляб. Такъв е и животът. Може да е хрупкав или кисел, да люти, да има много различни аромати. В него трябва да има от всичко, защото това го прави хубав, особено започне ли да става монотонен. Днес сме много объркани по отношение на храненето. Храним ли се добре според вас и как да се ориентираме какво да ядем и какво не, след като има толкова хранителни режими? Всъщност е хубаво, че хората си задават въпроси. Това е добро начало. 50% от световното население е с наднормено тегло, а другите 50% нямат достъп до качествена храна. И така на въпроса храним ли се добре, отговорът е не. Дали ще се храним по-добре през следващите години, убеден съм в това, защото хората се питат. От години се боря за по-добра образованост по отношение на храната. Да знаем какво да ядем, как да го приготвяме, да проявяваме здрав разум, когато се храним. Има ли продукти, които да избягваме на всяка цена? Не, нищо не трябва да се избягва и нищо не трябва да се предпочита. Просто нека си даваме сметка с какво се храним. Когато си позволим нещо твърде мазно или сладко, да го правим с мярка. От време на време да се поглезим, няма лошо. Ние сме всеядни и сме тук, за да ядем от всичко, но в разумни количества. Можем да ядем месо, но да бъде подбрано, да знаем откъде идва, при какви условия е гледано животното. Няма смисъл да твърдя, че не искам месо, но от друга страна да ям купичка с авокадо, пълно с пестициди от другия край на света. Така че нека просто върнем здравия разум в храненето си и бъдем отговорни към околната среда. Но за да го направим, трябва да имаме знания. Коя е съставката, която никога не липсва във вашите ястия? Казвам го и не се гордея, но това е солта. Консумираме повече отколкото трябва, а аз не мога да ям, ако не е солено. В чуждите кухни откриваме повече алтернативни на солта подправки, които носят този леко солен йодиран вкус, който събужда вкусовите рецептори. Затова днес работим много повече върху горчивината, върху киселинността, за разлика от преди. Мисля, че трагедията на хранителния ни режим е залитането към твърде солено или твърде сладко. Днес пекарите намаляват солта в багетата, защото това е от значение за общественото здраве. Така и трябва, но за мен солта е елементът, който винаги ще имам в кухнята. Готвенето без сол за мен няма смисъл. Има ли продукти или съставки, които смятате, че никога не трябва да се смесват? Не мисля, че има такива. Когато спрете определени идеи и кажете, че това не върви с другото или че вкусът му е ужасен,
винаги ще се появи някой гений, който е имал смелостта и дързостта да опита и ще ви накара да откриете нещо ново. Преди няколко седмици Франция загуби Мишел Жерар, страхотен готвач и велик творец, признат в целия свят. Той е първият, който се осмели да приготви гъши дроп с винегрет. Преди това гъшия дроп се сервираше само с сладки добавки, защото имаше правило. Мазно ли е, слагаме захар. Мишел показа, че може да направите салата с гъши дроп, да добавите олио, оцет и да се получи страхотно. Всичко е въпрос на дързост и дозировка. Трябва да вярвате в това, когато искате да промените нещата. Кое е идеалното ястие според вас за първа романтична среща с човек, когото желаете да съблазните? Ах, любов! Правете всичко с любов. Ще обясня какво имам предвид. Когато готвите, вие никога не готвите за себе си, а винаги за някой друг. Независимо дали готвите за романтична среща или просто за приятел, гост или шеф, от когото ще имате повишение, винаги опитвате да съблазнявате, искате да се харесате. Така че основната съставка е желанието да се угоди. Какво ще хареса другият? Ако готвя за вас или за друг човек, ястието няма да бъде еднакво, защото вашите вкусове, истории, образование са различни. Така че най-доброто ястие за съблазняване е да познавате добре желанието на госта си. Тъй като имам право на последен въпрос, а имам два, кое е най-голямото предизвикателство да готвиш на президенти и споделете любима проста рецепта? Знаете, че съм работил за четирима френски президенти и не съм готвил еднакво. Жак Ширак нямаше същите вкусове като Никола Саркози, нито Франсуа Оланд като тези на Емануел Макрон. Още по-трудно е, когато посрещаш държавни делегации, защото трябва да се съобразиш с вкусовете, които президентът иска да предложи на своите гости. Няма да приготвя типични за дадената страна ястия, но ще има нотки от традиционната кухня, защото целта на храна Храненето е да създава емоция. А емоция има, когато показваш отношение. Но ако искате хубава семпла рецепта, на първо място се съобразете с сезона, с мястото, на което се намирате. Понеже ние сме в Прованс, в началото на есента бих приготвил сотир. Ако сложите малко чесън, няма нужда да добавяте още 50 неща. Но преди всичко, вярвайте в себе си. Посланието, което искам да отправя, е когато четете дадена рецепта и има продукт, който не харесвате, просто не го слагайте. Но не се отказвайте от рецептата. Променяйте, адаптирайте. Хубавата кухня е повече от една рецепта.